Петър Панчев е международен шофьор и на 30 декември внесъл по банков път дължимите здравни осигуровки от 86 лева за 4 месеца. В първи работен ден на тази година отишъл в офиса на НАП в Търговище, за да му издадат удостоверение за непрекъснати здравни права, но му отказали. И ми казаха също така, че в момента се приключва финансова година и най-вероятно това удостоверение ще ми бъде издадено не по-рано от 11. Ами те в момента застрашават се едно моя живот. Аз в продължение на 2 седмици нямам право на медицински грижи, ако се наложи. От местния данъчен офис обясниха, че се извършва актуализация на данните в информационната система. Да, може би тази ситуация създава известно неудобство за нашите клиенти и все пак ние приемаме всички документи и на 7-ми при работещата система вече ще бъдат издавани удостоверения. Оказа се обаче, че Петър Панчев и други в неговото положение нямат място за притеснение. В края на миналата година е приета промяна в Закона за здравното осигуряване, която дава възможност само с представяне на бележката за внесените здравни осигуровки, например, да бъдат приети в болница. Че всеки един документ, който лицето представи пред здравни органи, че е внесъл здравни осигуровки, независимо дали в системата в момента излиза, че е здравно осигурен или не, формират неговия здравно осигурителен статус. От НАП уточниха още, че до края на януари е възможно да има и забавяне при издаването на удостоверения за данъчни задължения заради внедряването на нова електронна система.